「
посветени на 140 годишнината от въстанието, са президента на Република България господин Росен Плевнелиев. Народните представители от 26-ти многомандатен избирателен район София област, госпожа Корнелия Нинова, Българска социалистическа партия, господин Петър Беков, Политическа партия ГЕРБ, госпожа Росица Иванова, областен управител на Софийска област, господин Уеда, съветник в посолството на Япония, Зоран Попевски и Зоран Николовски, представители на побратимения с Копривщица, град Крушево, Македония, генерал Топалов, председател на Съюза на офицерите и сержантите, генерал Хелмут Ебер, президент на Съюза на европейските военно-исторически групи, кметовете на общините в Средногорието Пирдоп, Антон, Чавдар, Челопеч, Мирково, кметовете на Ихтиман, Драгоман, Годич, Батак, Стрелча. Давам думата за слово на кмета на община Копривщица, господин Генчо Герданов. Уважаеми господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили на Република България, уважаеми дами и господа народни представители, уважаема госпожо областен управител, уважаеми кметове, уважаеми господин председател на Общински съвет град Копривщица, уважаеми господин Уедър, съветник на Японското посолство, уважаеми дами и господа, гости и граждани на понтовна Копривщица, Христос Воскресе! Точно преди 140 години българския народ възкръсна за свободата. Точно преди 140 години днес в този град избухна първата пушка на априлското въстание. Едно въстание, макар и потушено. Историческата наука обаче доказва с безспорни факти, че то е много успешно. Успешно заради това, че посочи на българския народ пътя към свободата. Онази свобода, която, дами и господа, българския народ я чакаше 500 години. Онази свобода, за която всички ние жадувахме. Затова днес всички ние на този площад, наречен 20 априли, трябва да отдадем необходимата почит към героите, към юнаците, които дадаха живота си, за да бъдем свободни. Днес трябва да отдадем тази почит
защото те преди 140 години застанаха пред избора свобода или смърт. Към всички вас се обръщам. Гордейте се, че сте българи. На всички вас казвам, спазвайте една от прокламациите на апостолите от Априлската епопея, а именно ползвайте свободата, за да правите добрини, за да правите добро. Така ще преуспее България. Честит празник на всички копривщенци! Днес 2 май, 140 години и деня на Копривщица. Копривщенци, бъдете горди, че сте родени и живеете в този град. Пазете го, за да може да го предадем на бъдните поколения. Връщани 140 години по кълдърмените улички на възрожденска Копривщица, откъдето тръгва кървавото писмо. Гръмва първото слово на бунта и се пролива първата кръв на поробителя. Един бледолик младеж на име Каблешков възвестява: на оръжие! Далечен и близък миг, далечен в годините по своето рождение и все пак незабравим миг, съпроводен с безбройните жестокости на хиляди жени, деца и старци, с пепелищата от опожарените села. Един народ бе избиван. Къде? В Европа. Има ли свидетели на този свят? Един цял под ятаганите, под бесилото и горящите клади, сред страданията израсна подвига на априлци. Кръвта, попита в родната земя, днес ражда плодовете на една епоха от кървава героизъм. Копривщица преди 140 години затвори априлската епопея. Началото бе сложено през нощта на 12 срещу 13 януари 1876 година. В къщата на Танчо Шабанов Бенковски събра при себе си храбрите мъже на Копривщица. Поп Никола Белчов, Найден Поп Стоянов, главен учител, Танчо Шабанов, кафеджия, Цопе Будин, търговец и стар член на комитета, Нешо Поп Райко, учител, Илия Мегара, стар войвода, доктор Рашко Качестойче, Тодор Каблешков, Брайко Енев и Петко Кесяков, търговци челепи. И клетвата станала. Револвера, старата сабия, Евангелието и кръста. Пред тези символи са заклятниците, с треперещи от вълнение гласове, произнесли думите: заклевам се в името на Всемогъщия Бог, че за славата на народа си и за честта на православната вяра ще давия 500 годишния ръждясъл български нож
в сърцето на турския султан. Ако пристъпя клетвата си, да бъда проклет от целия български народ и ми постигне най-суровото Божие наказание. Амин. Началото било сложено. Започнала трескава подготовка за въстание. Тайното събрание, Шабановата къща, приключило в хъстни през нощта. Луната, като велика надежда, огряла душите на първите неустрашими бунтовници. Копривщице, единствена, как можа да си избереш това високо гнездо, откъдето излитат само орли? Това сурово и нежно гнездо, меко зиме, прохладно лете, мило винаги. Ти си се сътворявала сама, копривщице, с щедър труд и скъден залък, с буден ум и безсънни нощи. И преди да станеш на първескиня на революцията, ти не беше ли столица на възраждането? По-голямо от твоята хубост е само сърцето ти. Млада е твоята древност, но ти 3 пъти потъва в пепелища, 3 пъти оттърсва глава, сякаш не из огън, а и жива вода. Твоите мъже загиваха като войводи. Ти съумя първа да стреляш в Мидюра, султана, в империята и да си измислиш до кървавото писмо. Копривщице, първите жертви са Брайко Енев и Георги Тосунов за заклятник. Това е начало и част от коварния план. Едно заптие повиква Брайко Енев да се яви в Конака в качеството му на Аза, общински съветник, където бива незабавно задържан. 2 други заптиета са изпратени да арестуват Георги Тосунов. Измъкват го от дома му недооблечен, връзват го и с насилие и бой го отвеждат в Конака. Но тревожно и напрегнато е разсъмването на вторник, 20 априли. Копривщенци са настръхнали в будно и неспокойно очакване. Нечипага знае, че мозъка и душата на съзаклятниците е Тодор Каблешков. И ето, че той лично се отправя към дома му, за да го арестува и задържи в Конака. Трепери момече. Еми, голичка е. Придружен от Мидюра и 2 заптиета покрай моста на река Тополка. Покрай кафенето на Цоко Будин. По Геренилото и църквата Успение Богородично. Глутницата на Нечипага върви спокойна, сигурна в себе си, за да похлопа след малко на кованата порта на Тодор Каблешков
Лулчо. В същото време Тодор Каблешков лежи болен, измъчван от треска и мрачни предвиждания за бурята, която скоро ще се развихри по тропския български небосклон. С появата на турците болестта отстъпва. Той се измъква през кухнята и комшулка от към черкотния двор и се отправя в къщата на Рашко Хаджи Стойчев. А неговата втора майка, сладкодумната Ана Каблешкова, запазвайки пълно самообладание в тия минути на върховно изпитание, поканва на подшарпка наканените гости и съобразително успява да ги забуди и отпрати обратно. И докато Неджип Ага безсне от първия неуспех на коварната мисия по пътя си, Каблешков и набързо събраните в дома на Рашко Хаджи Стойчев са заклятници единодушно, с горящи очи и пламнали сърца, гласуват историческото си решение, продиктувано от възникналата обстановка и съответстващо на събранието в оборище. Да нападнат конака, да обезвредят турците и освободят затворените си другари. Настъпват критични минути. Неджип Ага е хитър и опитен главорез и с лисичия си нюх усеща, че в Копривщица замирисва на барут. Затова той се завръща в конака нервен, разярен и разстроен и ето, че дава нареждане за бързо подсилване на стражата, за повишаване на вниманието и готовност за бой. Но вече е късно да се спре от прищения поток. Всичко се развива с шеметна бързина. В изпълнение преждевременно вдигане на въстанието, Тодор Каблешков повежда 20 въоръжени мъже по Геренилото, а други 6, водени от началника на комитетската тайна полиция Георги Тиханек, тръгват покрай Бяла река с задача да ударят две посоки конака. Никола Клисаров се покачва на църковната камбанария, за да разлюлее кампаните и да възвести началото на епичната борба. Близо до Калъчевия мост, Саптието Карахюсин се опитва да спре юнашката сепорка, но Георги премичкарското си шишане и го изпразва гърдите на властния противник. Гръмва първата пушка на априлското въстание. Кампаните звънят призивно и викат за карвана борба храбрите мъже на Копривщица. Връщане назад няма. Ето го и пламенни орел. Гордият Тодор Каблешков е възславлял тежката болест, повежда братята си. Първите неуспешни бунтовници, падани от Тодор Каблешков. Атакува и групата на Георги Тиханек. Битката за конака е своя разгар. Гърмят винчестъри и пищери, старецко и тиранство. Към глитура и леко рамен се спасява.
който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало на Оборишското събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към Конака, който нападнахме и убихме Мичурина и няколко заптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява над Конака. Пушките гърмят придружени от екара черковните кампании, а юнаците се целуват едни други по улиците. Ако ние, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Копривщица, 20 априли 1876 година. Тодор Кадлешков. Кадлешков поставя кръстен знак върху гървалото писмо. Никола Караджов удостоверява с послепив. Бях очевидец, когато се извърши всичко гореказано от Тодора. Тръгвам на клисура, за да направя същото. Връчва гървалото писмо на младия Левент Табаджия Георги Салчев, който получава благословията на Апостол Панчо. Някъде на слави кругони дясно полетява на Юрище, където друг копривщенски орел, Георги Бенковски, ще вдигне народа на въстание. След братска раздяла с другарите, към клисура с Никола Караджов. След изпращането на Георги Салчев и Никола Караджов, въоръжени въстанически чети в състав от 20 до 250 души тръгват да заемат определените им позиции около града. Се оттегля Швейцарията, за да гласува своите уж революционни демократически декрети. През Нувър специалистен преде и изкупително на свободата и просто Копривщица създаде своята демократична република и привари всичко в своето нещо вдъхновение и поред безсмъртието. Знамето бунтовно, което ти разидава 20 април 1876 година, макар да потънат в кръвта на своите чета, не бе омърсено. То бе понесено от потомците на априлци, за да заплющи чисто, святло и победно над обичното ни отечество. Майка!